Пореден скандал в българското политическо пространство. Един развод, този път в България без цензура, така го нарекохме, защото така изглеждаше и вчера, когато Ангел Славчев обяви, че напуска партията и зампредседателското място. На България без цензура, наш гост в студиото на тази сутрин. Добро утро! Добро утро! Искам първо да ви благодаря за възможността, за поканата и за вчерашната покана и за това, че записахме скайп разговора. И да ви помоля да не го наричате развод, тъй като аз не съм се венчал за Николай Береков или за България без цензура. Единственият, за който съм се венчал, е съпругата ми и за родината ми. Добре, но предишния път бяхме в едно друго предаване събота неделно, заедно с теб. Говорим се на ти, защото и по протестите много пъти сме се виждали още преди да влезеш в България без цензура. Тогава беше убеден. Сега обаче не си убеден и говориш много интересни неща. И въпросът е защо? Как така се стана преобръщането? И защо Делян Пеевски е името, което ви скара? Вижте, аз бях човека, който легитимира господин Бареков в публичното пространство след протестите в феврали месец миналата година. За което нося голяма вина, тъй като той е изключителен манипулатор, който му го признавам. Много добър манипулатор. И това сте го разбрали вчера? Не, това не съм го разбрал вчера. Това всъщност всичко блесна по време на европейските избори. Тогава много неща видях, с които няма как да се примирам. Какво точно? Ами, знаете ли, посъветвах се с адвокатите и всичко съм разписал. Заверено е при нотариус, е изпратено в чужбина. В сейф е сложено копие и е дадено на 2 копия на адвокати. Разписано е какво? Какво си разписал? Всичко това, което съм видял по време на изборите. Какво се е случило, как се е случило, къде се е случило. Какво се е случило по време на изборите? Защо неща, от които, има такова възмущение? Неща, на които аз... за които се възмущавам, за които се възмущават всички хора в цялата страна, че случва в последните 25 години. Има опасност за мен, за моята сигурност, за семейството ми. От какво се притесняваш? Заплахи получавал ли си, за да говориш така? Защото това звучи като да се притесняваш от нещо и то много. Знам маниера на работа на господин Бареков. Какъв е този маниер? Имало е случаи, когато праща хора да посъветват здрави момчета, да посъветват други момчета. Заплахите са му по-скоро, те са наставления и препоръки. Не са директни заплахи, той не е толкова глупав. Напротив, достатъчно хитър и ловък е. А защо Делян Пеевски? Не познавам нито господин Пеевски, не съм го виждал през живота си. Но господин Бареков се чуваше редовно с него по телефона и съм присъствал частично на разговори. Какви са тези разговори? И господин Бареков дълго време се кълнеше, че няма връзка с този човек, че го свързва само миналото, но истината е, че не е само това. Те продължават тяхната комуникация и, както казах и в моето отворено писмо, Бареков за мен е формалният лидер на България без цензура, а истинският се казва Делян Пеевски. Не мога да легитимирам повече този човек, защото той ни предаде. Той предаде идеята на февралските протести и предаде идеята на социалния бунт в държавата. Той стана част от статуквото, това също, което се борихме и аз лично ще продължа да се боря. Вие започнем от там, защото това трябва да се докаже, нали така? За връзките и телефонните разговори на Николай Бареков с Делян Пеевски. Нали каза, че ще ме съди? Нека да ме съди и аз ще ви помоля най-отговорно. В момента, в който влезем, аз съм съгласен. Когато влезем в съдебната зала, да дойдат всички камери на всички телевизии, да сложим едно устройство, детектор на лъжата се казва, да ни сложат устройството и да започнат да ни разпитват. Това с детектора... Не, защо? И да чуеме кой. В крайна сметка, колко пъти си ставал свидетел? Ето, разкажи ни, и дали имаш доказателства за подобни разговори. Това е много важно. Ами, ако моите думи не са доказателство за вас, окей, как да ви го кажа? Нямам го заснето с камера, не съм записал разговори. И тези разговори, става ли свидетел на тях? Какво са си говорили тогава? Не веднъж Николай е казал, чух се с Дилян, тук всичко е наред, но вижте, не искам... Като си казал, трябва да кажеш и бе, най-вероятно. Факт е. Знаете ли, сгреших, че му се доверих.
Наистина вярвах, че ще променим посоката на политиката в България. Всички тези хора, с които тръгнахме напред, протестиращите от феврали месец, които го подкрепиха, които застанахме след него, ходех по площадите заедно с него, по залите, говорех от сърцето си с хората и се борех. Разписах с моя екип промени в ГПК 18 страници. Създадахме операция Справедливост за слагане край на порочните практики на банките и на частни съдебни изпълнители. И всичко това сме го правили от сърце. Чувствате се предаден. Обаче въпросът, който възниква у хората сега, слушайки ви, използвайки името на Делян Пеевски, е какво точно са си казали, какво точно са имали като... Какви точно взаимоотношения са имали помежду си, за да сте толкова отвратен в момента? Изпълнявал е поръчки или някакви, господин Бареков? Има ли някакъв друг тип взаимоотношения? Това може той да го каже. Със сигурност има някакви взаимоотношения между тях. Какви са те? Аз в писмото съм описал връзките и на главния секретар на партията, за които аз съм говорил с Бареков. Неговият баща, който е уважаван кмет, може би така поне твърдат. Господин Стефан Кенов, така ли? Точно така. Какъв е господин Стефан Кенов? Той е главен секретар на партията, лично назначен от Николай Бареков, но пък неговият баща, който е доктор, казвам, не го познавам човека, моето уважение за професията му, но човек е втори мандат кмет от ДПС. На кое населено място? Град Сунгурларе. Така. Сега, това е обществено достъпен факт, като отворите страницата на ДПС. Ето ви първата. Това защо е червена лампа, за която ти сигнализираш и тя трябва да свети? Какво означава това? Ами, че човека, който гради структурите, е под властта на ДПС. Господин Бареков обаче казва нещо друго, че вие по някакъв начин сега сте в близки отношения с ДПС и с ГЕРБ и предавате партията и коалицията, чували сте на която до вчера сте бил замша. Това крадец, вика, дръжте крадец. Няма как аз да бъда с ДПС, тъй като съм толкова голям родолюбец, че една от каузите ми е да извадиме ДПС от властта и аз бях човека, който му даде идеята да кръстиме една коалиция България без ДПС, му я дадах на една конференция на масата. Както и да е. Той вменява и всякакви други неща по моя адрес. Ама ето вижте какво казва сега, тъй като вчера на вашето писмо, на твоето писмо, Николай Бареков отговори с думите: малко ли му се струва 9000 лева месечна заплата, която получаваше повече от година и се беше определил сам в качеството си на водещ на нискорейтингово предаване. Дали любовта на Славчев към мен не се изпари, когато разбра, че тези пари няма да влязат повече в тлъстата му банкова сметка. Любов за над 850 хиляди лева. Ето това ли е цената? Вижте. Това е едната гледна точка. И другата е с господин Кенов, че искате всъщност да вземете неговата позиция. Това ли са конфликтите, които ви скараха с Само да уточним първо за тази клевета. Господин Бареков, освен да фабрикува лъжи, друго явно не може. Никога не съм бил на заплата при господин Бареков или в някои от обръча от фирми около него. Нито в България без цензура. Тук става въпрос за No Frame Media в България. Не? Никога да покаже документ, с който аз съм назначен, с който са ми плащани тези хонорари и така нататък. Няма такова нещо. Да, факт е. Аз водех предаване в Евроком още преди да се запознаваме с господин Бареков. Когато се запознахме, му предложих бизнес план и концепция за това предаване да бъде развито, да стане по-голямо, по-мащабно, да обхване цялата страна и да помагаме на хората. Готов ли си да кажеш колко пари получаваше все пак като заплата? Сега, фирмата, която правеше това нещо, е моя собственост и колко заплата мога да взимам аз в собствената си фирма, си е лично моя работа. Не е ли така? Правото, когато сме в държава, сме в свободния пазар. Въпросът е кой плаща от тези пари? Откъде идват тези пари? Значи, когато подписахме договора... А не кой ги взима, дали е фирма или частно лице? Само да ви кажа, когато подписахме договора с No Frame Media, Бареков нямаше нищо общо с No Frame Media. Имаше съвсем друг изпълнителен директор, съвсем други хора. Той си беше директор на телевизията. Просто ме свърза с тези хора. След това той придоби по неведоми пътища тази компания и точно ме интересува как. Истината е, че в екипа, който правеше това предаване, работеха 40 човека, журналисти, ваши колеги и сме да кажа големи професионалисти. 40 човека и на мен това ми направи впечатление, защото дори нашия екип няма на половината на този екип няма толкова. Истината е, че предаването беше много мащабно и в цялата страна, с екипи, които снимаха. Беше специално предаване и могат да заявят твърдо, че
нямаше човек на заплата под 1000 лева. Така че въпросът е каква беше вашата заплата? Ако казвате, че това са лъжи и просто голи обвинения. Вижте, заплатата ми в собствената ми фирма е смешно, защото аз съм управител на тази фирма и имам дивиденд от нея като собственик. Спряха ли тези пари в някакъв момент? Потока на тези пари спряли? Да, те са спряли още кога? Април месец. Не сме получавали плащания, дължиме заплати на хората в момента и данъци и така нататък. Тогава някакси това няма нищо общо. Не оправдава ли целият този конфликт и не го ли обяснява? Да вдигнем нещата. Вижте, дайте да ги дигнем, да не ги сваляме на толкова ниско ниво. Дигнете ги, давайте. Да говорим за политическата част. Защото това кой каква фирма имал, тя какви празности. И в тези, се случва тук нататък в политиката? В тези договори има договор, в смисъл му казва за конфиденциалност. Обаче, когато говорим за тези неща, когато говорим за... Има адвокати да се оправят. За ваши лични конфликти, може би с господин Кенов, за това, че вие сте искали да станете главен секретар, вие да редите... Никога не съм искал да стана главен секретар. Прекалено ниска топка е това за мен да стана главен секретар. Аз смятам, че моите възможности са много на това. Като член на България без цензура, получавали ли сте пари? Не. За това, което вършите? Не. Единствено са ни поемани разходите за горивото, когато обикаляхме по кампанията. За евроизборите са покривани разходи за пътя. Което е абсолютно нормално. Колко пари се въртят в България без цензура? Много. А откъде идват тези пари? От кой? Откъде идват парите? Въпросът от кой? Добре, от кого тогава? От кого? Окей, нека да зададем по този начин. Има подадени сигнали в прокуратурата и сега е въпросът да питаме защо прокуратурата мълчи. Кой е подал тези сигнали? Ами доста хора подадаха сигнали, други партии сезираха прокуратурата за разни дарени и така нататък. Знаеш, кое не е странното? До вчера сте били заедно, днес не сте. Защо толкова бързо и рязко се обръщат нещата? Вие говорите ли с него? Седнахте ли с Николай да си говорихме неведнъж. Обясних всички мои доводи. Аз съм ги обяснил и в писмото. Говорих с него. Той потвърди и каза, че докато аз съм председател, господин Кенов ще бъде главен секретар. Ще се занимава с структурите. Аз му обясних, че в структурите има страшни раздори, интриги, че това не е начина, не може вътрешно една партия да води толкова вътрешни борби в себе си. Тя трябва да води война с външния си враг, а не вътре. И че за мен това не е редно. Добре, само нещо да довършим това, което преди малко си казахме. Промени ли се човека, понеже казахте, че въпросът не е откъде, а от кого? Кой е този, който дава парите? Вижте, Николай се промени. Има една приказка за Смиренски. Само секунда да го уточним. Има ли промяна в името и лицето, което спонсорира тази партия? Ами, аз нямах представа. Това, което казаше господин Бареков, че ги дава парите от себе си, аз му вярвах. Мисъл, може би и наивно. Много е простичък този въпрос. Има ли промяна в името на човека, който спонсорира проекта, партията и коалицията? Във времето промени ли се този човек? Името промени ли се? Според моите наблюдения не се е променил. Тоест от самото начало... Е бил един и същи. И вижте, дайте да говорим малко повече за политическата част. Защото това е по-важното. Защото този човек се легитимира като нов политик, който уж носи морал. Неговите морални ценности са доста ниско. Спомните ли си, той наричаше Борисов хлебарка, че ще я смачка, и Цветанов ще ги смачка като хлебарки. Така. Ходехме, даже заедно бяхме пред президентството и вадеше мишки от джоба си, наричаше Плевнелиев мишка. А сега? Говореше за офшорките и на Борисов и на Плевнелиев. В момента е при Плевнелиев пръв приятел, подкрепя го, забрави за офшорките му. С Борисов дойде на един от това, което ме поредния път, за който ме фрапираха неговите приказки, беше, че на един от съветите каза, че имал среща с посланиците на големи държави, като Израел и други големи. И всички му казали, че трябвало да управлява заедно с Борисов и сигурно ще наложи от 2 години той да бъде министър-председател и 2 години Борисов. Аз го питах, Николай, той човек го свалихме от власт не само в февруари месец, го бутахме 2 години преди февруари месец. Как може в момента да отидеш и да го легитимираме и да правим коалиция с ГЕРБ? Това аз не мога да го приема. А Софиянски какво прави? Какво прави Софиянски? Не говорим за чисти ръце и за нов морал в политиката. Знаете кой е Софиянски, знаете за халите, знаете за всички тези неща. Как можеш с такива хора да казваш, че ще правиш ще вкараш нов морал в политиката? Дали някой да ви каже, че трябва да сте с ДПС в крайна сметка? И откъде ние да си варим заключението, че България без цензура е с ДПС? Вижте, само заради господин Кенов, така ли?
И много други хора вътре. Те лека по лека нещата ще излезат. Има и много други хора, които ще проговорят. СМС обещахте да ни покажете някакъв, който бил много показателен. Да, разбира се, няма проблем, ще го покажа. Нещо с заплашителен характер ли е този СМС? Понеже казвате, че се притеснявате за себе си, за семейството. Познавам господин Бареков и неговия начин и неговия маниер на работа, как заплашва хората и така нататък. Един от СМС-ите не е кой знае какво. Ето го, тъпо е да влизаш в авантюри равно на нула, тъй като аз спрях да комуникирам с него от миналата седмица, спрях да му дигам телефона. Ето, другия му е не. Значи повече от седмица се... Вижте, тези неща... в обтегнати отношения, така ли? Тези неща, те целеят от много отдавна. Нашия раздор започна още по време на кампанията. Аз и тогава казах, за мен победата не е на всяка цена. Не съм искал да ставам евродепутат, даже не исках да участвам в листата, затова отидах на 15-то место след Калина Крумова и преди Каракачанов и Росен Петров. Само ли ни казахте кое ви е разочаровало по време на изборите, защото с това започнахме, предлагам с това да завършим. Фалша, лъжите, обещанията към хората. Това са думи, действия, има ли? Всичко това е една огромна лъжа, защото съм чувал приказки от сорта: абе, мани ги,